Всяка седмица родните сайтове бълват десетки фалшиви новини, а ние в Папараци обичаме да ги опровергаваме. Време е да видим с кои звезди се срещна тази седмица репортерката ни Бети Методиева. Първата новина, която привлече вниманието на Бети, е тази, че тин сензацията Сузанита има ново гадже. Ето и коментара на старлетката. Здравейте, аз съм Сузанита и правя това клипче, за да изясним някои неща. Става въпрос за новините, разпространени в социалните мрежи. Ще започна с това относно въпросното за вас момче от Велинград, Александър. Да, ние ходим, той е на 22 години, подкрепяме се, щастлива съм, а и няма нищо по-хубаво от това, че родителите ми го познават, одобряват и се разбират перфектно. Бяха се разпространили някакви измислици, че съм се скарала с баща ми заради татусите, които съм направила. Еми, няма нищо подобно и бъдете наясно, че се шаря още. И не мисля, че има нищо лошо в това. Баща ми ме подкрепя и винаги ще ме подкрепя. Имайте го в предвид. И искам да кажа на всички интриганти, които промиват мозъци с дълнопробни съчинения. Другото важно нещо, което искам да кажа, е, че по никакъв начин кариерата ми не пречи на образованието ми. Даже отделям време за отделни за уроци, приятелите ми, родителите ми, за Сашо, за кученцето ми, за всичко отделям време, така че не знам какво сте се притеснили толкова за моя живот. Гледайте си вашия. Искам да ви пожелая много здраве, обичайте се, мислете позитивно, бъдете щастливи, защото няма нищо по-хубаво от това. И по-малко злоба, защото злобата грози човека.